Сезираха ни граждани от Велинград, че се подготвя нова продажба на общински имот в централната част на града. Това е улица Борислав, която е непосредствено близо до центъра, граничи с булевард Съединение. Местото е доста апетитно и от публична общинска собственост ще бъде превърнато в частна общинска собственост, което е предпоставка за следващото общинско заседание да бъде отдадено на търг. Това е поредният общински имот, който ще бъде продаден и подозиран, по-скоро подарен на някой бизнесмен, който ще направи вероятно отново някои от големите кооперации. Паркинга, който сега ще ви покажа, е с статут на отпаднала необходимост. Така твърдят, че статута вече му е с отпаднала необходимост и няма нужда от него. Сега ще ви покажа да видите, че това не е точно така. Използва както от жители на Велинград, така и от гости на града, гостуващи тук, включително паркират рейсове. И виждате, че паркингът е на доста хубаво, с панорамна гледка, на доста хубаво место. Отделно, освен паркинга, виждате тук боровата горичка, която е, защото местото е до края на самата зелена част. Това е парцела, ние сме го видяли в кадастъра, така че тази малка част от зелената също ще отиде към този парцел, към този паркинг. В близост е плувната база на Велинград. Отдолу са оранжерии. Ето ги оранжериите там зад паркинга, ако се виждат, което означава, че тук минава и минерална вода и местото е наистина доста апетитно. Ето ги оранжериите. Нещо, което се готви от общината, този имот да бъде подарен на някой, който най-вероятно ще направи кооперация. Не можем да го твърдим още със сигурност, но за да сменят на това предстоящо заседание, което ще бъде на 29 януари, четвъртък, ще бъде общинската сесия. Точката е вкарана от кмета на града. Щом сменят от публична общинска собственост в частна такава, това означава, че готвят за търг и за продажба. Отпаднала необходимост е едната причина. Другата причина е, че общината отново е в финансово затруднение, но това финансово затруднение продажбата на този парцел няма да оправи финансите на общината със сигурност, защото продажбата и цените, които са на квадрат, са фиктивни. Публична тайна е, че в града места вече за застрояване не може да се намерят, защото частниците, които имат такива места, разполагат с парцели, не ги продават, а се работят на обезщетение. Обезщетението е минимум около 35% от сградата, така че това са много сериозни изисквани условия към строителите. А тук този имот, пак ще покажа гледката, да видите за какво става на въпрос. Ще за без пари и виждате за какво става на въпрос. А паркинга, както се вижда, не е въобще с отпаднала необходимост. Паркингът е пълен. Подписали са вече доста хора. Ще бъде внесена в Общинския съвет и в деловодството на общината. Ще бъдем на общинската сесия и на самите комисии в сряда, които са на 28 януари. Ще присъстваме заедно с хората, които ни потърсиха, защото са възмутени. Няма место за паркиране в града, няма обществени паркинги. Инфраструктурата е под всякаква критика и реално това, което се случва, е поредното безумие на общината. Виждате за какъв парцел става въпрос.